Здравейте, българи! Намираме се в Студио Нитон. Днешната тема е много интересна. Книга да мъртвите има древно български происход. Преди да започнем, ви моля да се абонирате за канала в YouTube и Facebook на Студио Нитон, за да може по този начин да получавате подробно и редовна информация за новите беседи. Книга на мъртвите или книгите на мъртвите съществуват в различни модели на човешката цивилизация. По-известни са египетската книга на мъртвите, тибетската книга на мъртвите, пълното и е наименование Освобождение без слушане по време на преходно състояние, книга на мъртвите на Майте и други. Има такива отнасящи се до етруските и шумерите, до древните индийци, китайци, до древните българи и дори евреите. Книга на мъртвите за древните народи е онова, което е за християните, примерно Стария Завет, за евреите, еврейската библия, Танах, за будистите Тантрата или Тантрамът, за мюсюлманите Коранът и така нататък. Общото във всички книги на мъртвите е, че са наследници на хилядолетна традиция, която за първи път е документирана в епохата на предците на древните българи и е свързана с създаването на първите писмени знаци, на първата писмена система, които имат български происход. Това е именно тангризмът, древнобългарското учение за божественото устройство на света. Та-нак-ра. В основата на вярванията, изложени в тези книги на мъртвите, стои фундаменталната идея, към която повечето еволюционисти се придържат и днес че океаните, както предхождали, така и по някакъв начин допринесли за създаването на живия космос. В книга на мъртвите в древен Египет, най-добре са представени защото са проучени тези най-древни представи за устройството на света, които са отразени и в Варненския некропол, който е 8 летие преди рождество Христово. Археологическият обект, който е безспорно доказателство, че човешката цивилизация се зародила, зародила на изходно българска територия. Първите представи за Божественото начало на човешкото съществуване, са се обособили с формирането на древнобългарската култура на българската етнокултурна общност. Хелиополската теория на сътворението има български корени. Съгласно нея, книга на мъртвите на древните египтяни се твърди, че Атом, Богът Слънцера, независимо създал себе си, от една единствена проява на собствената си воля, действие, което древните си представяли като а, божествено яйце, това яйце се появявало върху първичните води на изпълващия всичко океан, наречен Нун, от което атом, което означава, цитирам, този, който създаде себе си, се появил. Според мита, втори акт на сътворение се развива, около божествената мастурбация, когато атом, великото той, тя, орално се съвокопило със себе си и след това превърнало децата си Шу и Тефнут, които заели позициите на бог и богиня на въздуха и влагата. По-късно, когато Шу и Тефнут се е изгубили в космическия океан Нун, атом проявил родителската грижа, като пратил окото си, което имало любопитния навик да се отделя от атоми и да има собствени мисли, за да ги намери. Окото на атом успяло да намери децата богове и накрая се върнало, за да открие, че атом бил станал нетърпелив, докато чакал и си бил създал ново око. За да успокои връждебността, която скоро се развива между двете божествени очи, Атом закрепил първото око на челото си, откъдето трябвало да надзирава и управлява предстоящото сътворение на света. Така окото на Атом станало ревнивият разрушителен аспект на бога Слънце Ра. За да се предпазят от ново загубване в покриващите всичко води на Нун, Шу и Тефнут родили Геп, а именно земята, и Нут небето. И така осигурили по-стабилните елементи земя, природа, сезони. По-късно Геп била концептуализирана като съжителстваща с Нут и раждаща четири деца Сед, Озирис, Изида, Нефтис. От тях Озирис и Изида, израснали в такива могъщи култови божества, че Озирис с помощта на своята съпруга сестра Изида почти свалили Ра като най-могъщ от боговете, действие, което така вбесило брат Мусет, че той убил Озирис. Чакало главият бог Анубис помагал на Изида да балсамира своя съпруг брат Озирис. Действие, чрез което Анубис си осигурил позиция на бога на балсамирането. След това, като още било утрин, Изида призовавала мъдростта на Тот, която тя съчетавала с собствените си изкусни магически способности и възкресила Озирис, който на свой ред я заплодил с хор, бога на дневната светлина. Хор незабавно отмъстил за смъртта на баща си, като убил злия брат Сет. Само българите са запазили названието за човеците хора, Хор ра. И наименованието за говоренето хортуване. Сега вече само архаична дума, за съжаление. Друга версия на мита твърди, че Хор е роден от Изида, едва след като тя забременява себе си с семе, което е взело от трупа на Озирис. Дейност, която звучи подозрително близо до напредналата наука, изкуствено осеменяване или клониране. Богът Сет бил ядосън и искал да унищожи хор, а уфолозите могат да отбележат с интерес как Изида търси помощ от Тот, който идва с летящ съд, наподобяваш лодка на небесен диск. Както е записано в Метернихската стела, цитирам Тогава Изида извика към небето и насочи молбата си към лодката на милиони години. И небесният диск спря и не се помръдна от мястото си. И тот слезе, и му се дадоха магически сили, и притежаваше велика сила. И рече: О, Изида, богиню славна! Дойдох в този ден, в лодката на небесния диск, от мястото, където беше вчера. Дойдох от небесата, за да спася детето за неговата майка. Друга история твърди, че Сет убедил брат си Озирис да влезе в една котия, която бързо затворил и хвърлил в Нил. Озирис се отдавил и тялото му изплувало надолу по река Нил, където се е оплело в един тамариск. В Библос сизида извадила тялото на речния бряг и го взела под своя опек. В отсъствието й Сет откраднал тялото и го насякал на 14 Пърчета, които хвърлил отново в река Нил. Изида претърсила реката, докато не събрала всички парчета, с изключение на гениталите, които били погълнати от една риба. Според античния автор Плутарх, от крокодил. Изида заменила липсващия орган с подобие и успява по някакъв начин да реконструира Озирис. И да се оплоди с етифалическия труп. От този момент нататък Озирис бил смятан за главния бог на мъртвите и съдия на отвъдното, тъмния и ужасяващ подземен свят на мъртвите. В човешката си форма Озирис бил възприеман като мумия и парадоксално, въпреки че бил обичан като гарант на живота след смъртта, от него изпитвали и страх, като от демоничното присъствие което разлагало телата на мъртвите. Това некроманско поколение на Озирис станало важна част от няколко средиземноморски религии, като най-известният му култов център бил в Абидос в Горен Египет, където годишен фестивал пресъздавал смърта и възкресението му. В Абидос Озирис бил наричан бог на залязващото слънце, мистериозната сила, която владеела областта на мъртвите точно под западния хоризонт. Той бил почитан по този начин предимно, защото смъртта и особено страхът за състоянието на човека след смъртта започнал да определя социалния живот на древните египтяни. В погребалните текстове, известни като книга на мъртвите, най-изкусните магически стъпки се развили около Мита за Озирис, за да помогнат на египтяните в. Пътуването към отвъдното. Вярвало се, че всеки човек има Ка. Това означава духовен и невидим двойник, който го придружава през цялата вечност. Тъй като Ка осигурявал на всеки човек възкръснало тяло в царството на мъртвите, но което не можело да съществува без поддръжката на земното тяло, се правили всякакви усилия да се съхрани човешкият труп. Следователно, тялото се мумифицирало в съответствие с изкусните магически ритуали, предадени на поколение от Изида, която според легендата по забележителен начин усъвършенствала ритуалите на мумифициране при работата си върху Озирис. Поставяли се и дървени реплики на тялото в гробницата, като вид заместител в случай, че мумията случайно бъде унищожена, и се осигурявала допълнителна защита на трупа чрез построяването на изобретателни гробници, специално проектирани, да крият и съхраняват човешкото тяло в веки веков. Накрая из цялата гробница се е поставили проклятия като предупреждение към натрапниците и така нататък. При смъртта двойникът Ка напускал човешкото тяло и придружен от химните и молитвите на живите, използвал формулите, Запаметени от погребалните текстове, за да надхитри ужасните демони, които се стремели да попречат на напредването на Ка към царството или палатата на Озирис. След пристигането в съдебната зала, сърцето на Ка било претеглено на везни от самия Озирис и неговите 42 демона. Ако намерили, че на покойника му липсват добродетели, той бил осъждан на цяла вечност глад и жажда ако бъдело определено, че двойникът К принадлежи на пълен грешник, бил накълцван на парчета и с него хранели Амит, Нещастната малка богиня и душеятка. Но ако се е отсъдило, че покойният е живял добродетелен живот, на К се давало достъп до небесните поля на Яру, където храната била обилна, а удоволствията вечни. Единственото тегло в този рай било службата в житните поля на Озирис, но дори и това можело да се заобиколи чрез поставяне на заместителни статуи, наричани шавапти. В самата гробница. Има доказателства, че 42-мата демона или съдии на Озирис са били по някакъв начин свързани с праисторическите бдители или мистериозните ангелски същества, които най-напред се появяват в ранните култури на Средния изток. Ранните египетски писари разглеждали водачите на тези паднали бдители като подземни демони на Озирис, чието ужасни ножове, изпълнявали присъдата на този К, който е двойник на зъл човек. Египтяните отначало се страхували от бдителите на отвъдното и отделяли значително време, за да определят как да бъде улекотена присъдата на Озирис и неговите 42 демона. Поклонението на Изида, съпруга и сестра на Озирис, по този начин станало изключително важно. Както беше посочено по-рано, Изида била една от най-важните богини от древната митология и била почитана от египтяните, гърците и римляните. Като богиня с хилядата имена и неоспорима царица на магическите умения. Пример за нейната магия се намира в. Тиванската рецензия на Книга на мъртвите, където се описва как Изида представя заклинание за контролиране на 42-та демона на Озирис. Формулата предписва амулет, направен от Карнеол, който се накисва във водата на син Лотос. Амулетът се поставя на врата на мъртвите в съчетание с изричане на магически думи. Ако се извърши правилно ритуалът, щял да даде сили на кана мъртвия, за да влезе в областта на мъртвите под покровителството на Изида. Откъдето Ка можело да отиде където си поиска, без да се бои от 40-те и двама демона на Озирис. Единственият египтянин, който не можело да се облагодетелства от това специално заклинание, е бил фараонът и то поради сериозна причина въпреки, че се е смятал за син на бога Слънце Ра и въплъщение на бога Сокол Хор, при живе след смъртта си той ставал Озирис, божественият съдник на отвъдното. На земята синът и прав отецът на фараона, заемали мястото му като ново на проява на хор, и по този начин всяко ново поколение Фараони предоставило на боговете божествен говорител за настоящия и за отвъдния свят. В този смисъл българи, Ипсилонът с двете хасти представлява божествената връзка между Изида и Озирис, от които е произлязал Бог хор родоначалникът на рода Дуло. Ето защо можем спокойно да кажем, че книга на мъртвите има древнобългарски происход. Продължение на тази беседа ще има в следващ епизод на Студио Нейтон, а вие не пропускайте да се абонирате и да споделите всеки следващ епизод, за да достигне до повече хора и повече българи, които търсят истината. До нови срещи!